Здравейте, изследователи! Добре дошли в този канал, където разбиваме парадигмите на просвещението и откриваме истините за най-стария народ в света – славянския. В предишния епизод се запознахме с фигурата на Ерманарих и достигането на неговото царство до огромни размери. Но това царство е на скитите в Европа. Преди да продължим нататък, е редно да се запознаем с скитските държавни образования или племенни съюзи в Азия. На базата на генетични данни и на археологически разкопки, ние разбираме, че от 9 до 5 век преди Христа има огромно разпространение на скитската култура към Средна Азия и Монголия. Там са открити скитски курганни погребения, където погребаните хора имат европеидни черти и руси коси. В китайските източници са известни като сака. Към 2 век преди Христа вече виждаме оформянето на няколко големи военно-политически съюза, изградени върху смесено население. Тези съюзи са доминирани от скито-сакската традиция на конна война и царска власт, където местни групи, живеещи в съседство, са включени в тази сакска традиция и по този начин се оформят големи племенни съюзи. Основните групи, които се открояват в този период са Сюнну, мощна степна конфедерация, воюваща с Китай; Саки, източните скитски групи; Юежите, които по-късно създават Кушанската империя; Усуните, важен степен народ в Централна Азия. Юежите, след като са изтласкани от Сюнну, се придвижват на юг и създават мощната Кушанска държава в Бактрия. В същото време, Сюнну се утвърждават като доминираща сила в източната степа. След като тяхното могъщество отминава, групи от Сюнну се отправят към Бактрия, където ги намираме под името хионити. На същото място по-късно ще се появят така наречените бели хуни – ертелитите. За свидетелство за наличието на хионити в Бактрия ни дава Амиан Марцелин, който ги описва като съюзници на Рим срещу персите. Същевременно, Амиан Марцелин е един от основните ни автори за европейските хуни, но те вече са противници на Рим, а не съюзници. Това е ключовият момент. Виждаме, че това са две отделни групи. Едната съюзническа на Рим, а другата враждува с Рим. Можем да заключим, че европейските и азиатските хуни произхождат от един и същ корен – скитския. Така виждаме две оформени групи. Едната на базата на европейския скито-сарматски степен компонент, а другата на база на смесване на скитската култура с местни азиатски групи, при което смесване скитската култура се оказва водеща и възприета от местните групи. В предишния епизод видяхме къде Йорданес разполага европейските хуни. В района на Кримския полуостров, северно и източно от Черно море, там където са старите територии на Боспорското царство. Важно за нас беше и разграничението между християнската интерпретация за Божие наказание, въплътено в лицето на хуните, и реалистичното наблюдение на Приск Панийски, автор, който лично се е срещал с Атила. Сега ще продължим с изследването на различните пластове в труда на Йорданес. Следва цитат от Гетика. Те преминали огромното блато и веднага като вихър помели Алпидзури, Алкилдзури и Тимари, Тунцарси и Буиски, които обитавали този скитски бряг. И еламите, равни им по сила в бой, но различни по нрав, начин на живот и външен вид, след многобройни сражения били подчинени. Защото дори когато не ги превъзхождали с оръжие, хуните всявали страх с ужасяващия си облик. Тъмни лица, сякаш безформена маса, неистинско лице, с повече точки, отколкото очи. Дивият им поглед издавал увереността на духа им, а жестокостта им се проявявала още от първия ден към собствените им деца. На момчетата режели бузите с желязо, за да свикват с болката още преди да вкусят мляко. Така те остаряват без бради и без красота на младостта, защото белезите от раните поглъщат на време появата на окосмяване. Макар и дребни по ръст, те са пъргави, подвижни и изключително умели конници, с широки рамене, здрави вратове, готови за лъкове и стрели и винаги изправени в надменност. Под човешки образ те живеят с зверска свирепост. Когато гетите видели този изключително подвижен род, опустошител на множество народи,
Те се оплашили и заедно със своя цар започнали да обсъждат как да се избавят от такъв враг. Защото цар Ерманарих, макар, както казахме, да бе бил победител над много народи, при мисълта за нашествието на хуните, бил подмамен от вероломния род на розумоните, които тогава му служили. Те намерили удобен случай да го измамят. Понеже царят, разгневен, наредил една жена на име Сунилда от този род, заради измамното бягство на съпруга й, да бъде вързана за диви коне и разкъсана при подкаран бяг. Братята й Сарос и Амиус, отмъщавайки за смъртта на сестра си, ранили Ерманарих с меч в хълбука. От тази рана той заживял немощен и отслабнал телесно. Възползвайки се от това негово тежко състояние, царят на хуните Баламбер вдигнал войска срещу източните готи, от които везеготите вече били отделени поради вътрешни раздори. А Ерманарих, не издържайки нито болката от раната, нито хунските нападения, преклонен от старост и наситен с дни, починал на 110-та година от живота си. Този негов край дал възможност на хуните да наделеят над онези готи, които, както казахме, обитавали източните земи и били наричани остроготи. Следва коментар. Йорданес продължава своя разказ с изброяване на редица племена, които са били подчинени от хумите. Сред тях той отбелязва аланите, които се откроявали със своята сила. Следвайки линията на Орози, Йорданес ни дава да се разбере, че хуните са различни от аланите по външен вид и ги представя като демонични същества. Но това е именно християнската интерпретация, която описва хуните като диви и с нечовешки облик. Когато ни споделя за техния начин на живот, ние разбираме, че той продължава да се движи в разказ, който представя демони, скрити в човешки облик. И след това Йорданес започва да ни дава много ценна информация за случващото се. Той споменава историята за Ерманарих и Сунилда, която била разкъсана от диви коне по негова заповед. Разказът сам по себе си не ни дава много информация, но е важен, защото този мотив се среща в скандинавски саги, което ни показва културното влияние на скитския свят на север. След този разказ, Йорданес преминава към изключително важни сведения. Той ни казва, че Ерманарих е живял 110 години. И чак в края на неговото управление вече имаме разделение на източни и западни готи. Можем да заключим, че това разделяне е било свързано с военни конфликти и по този начин изтощаване във военно отношение на двете групи, от което се е възползвал хунският цар Баламбер. Но важно е да се отбележи, че хуните покоряват остроготите едва след смъртта на Ерманарих. Следва цитат от Гетика. Везеготите, т.е. онези други техни сродници, обитаващи западните земи, уплашени от съдбата на своите родствени народи, дълго се колебаяли какво да предприемат за себе си заради народа на хуните. След дълги размишления, те най-накрая по общо решение изпратили пратеници в Румания при император Валент, брат на по-старшия император Валентиниан I, с молба, ако им бъде отстъпена част от Тракия или Мизия за заселване, да се подчинят на неговите закони и да живеят под негова власт. А за да се укрепи доверието към тях, обещали, че ако им бъдат изпратени учители на техния език, ще станат християни. Като узнал това, Валент с радост се съгласил, защото сам желаял подобно нещо и приял гетите в областите на Мизия, като ги поставил там като стена на своето царство срещу останалите народи. Но понеже по онова време император Валент, поразен от арианската измама, бил затворил всички църкви в нашите земи, той изпратил при тях проповедници от своята страна. Те дошли при тези прости и неопитни хора, веднага влели в тях отровата на своята заблуда. Така везеготите по-скоро станали ариани, отколкото истински християни, по волята на император Валент. От тук нататък, както сред своите сродници остроготи, така и сред гепидите, те проповядвали тази заблуда поради роднинската привързаност и учили всички народи от тази езикова общност да следват това учение. И както бе казано, след като преминали Дунав, с позволението на императора, те се заселили в прибрежна Дакия, Мизия и Тракия. Следва коментар. За да разберем правилно този пасаж,
е необходимо да се върнем при времето на Ерман Рих, където той, след похода си в Германия и Скандинавия, напада херулите край Черно море и след като ги побеждава, подчинява гетските племена. Именно тези гетски племена са първите, които са ударени от хуните. Източните готи представляват тези гетски групи, а западните готи представляват старите дакийски групи, а отвъд тях живеят гепидите на границата с германския свят. Виждаме, че везеготите започват своето преселение и бягство от земите на Дакия, северно от Дунав, към римската провинция Дация Рипенсис, на юг от Дунав, около град Рациария. След това се разпространяват в Мизия и Тракия. Но това са отделни готски групи, които нямат централизирана царска власт, а множество вождове, всеки начало на своята група, търсещи убежище в Римската империя, по подобие на вандалите, които преди това бягат от тях. И тук е едно от най-важните свидетелства, че остроготите, везеготите и гепидите са говорили на един език, а именно сведението от Йорданес, че те са една езикова общност, което е сигурно доказателство за съществуването на отделна езикова общност. И тук трябва да си припомним началния разказ на Йорданес, където той изброява кои са скитските народи и започва изброяването с гепидите като крайна граница с германските народи. Тези две сведения ни разкриват картина на германски и негермански езикови общности. Негерманската езикова общност, според Йорданес, е директно скитска общност. Той говори за скитски народи, с скитски език и тук ни дава още едно свидетелство за тази езикова общност. Следва цитат от Гетика. Но както често се случва с народ, който още не е добре установен на ново място, те били сполетени от недостиг и глад. Тогава първенците и военачалниците им, които управлявали вместо царе, Фритигерн, Алатей и Сафрак, се смилили над бедствието на войската и потърсили търговия от римските военачалници Лупицин и Максим. Но какво ли не принуждава към съгласие проклетата жажда за злато? Подтикнати от алчност, римските началници започнали да им продават не само месо от овце и говеда, но и месо от кучета и мърша от нечисти животни на огромни цени, до там, че за един хляб или за 10 либри месо човек можел да купи роб. Когато вече им липсвали и роби, и имущество, алчният търговец започнал да изисква дори децата им като заплащане за храна. Родителите, загрижени за спасението на своите чеда, постъпвали не по-различно. По-лесно решавали да изгубят свободата, отколкото живота, и предпочитали детето да бъде продадено, за да бъде хранено, отколкото да умре. В това време на бедствие се случило така, че Лупицин, като римски военачалник, поканил готския владетел Фритигерн на пир, кроейки срещу него измама, както по-късно станало ясно. Фритигерн, нищо не подозиращ, дошъл на пира с малобройна свита. Докато той се огощавал вътре в преторията, чул виковете на нещастните, които умирали, защото в друга част от лагера неговите хора били затворени и по заповед на военачалника войниците се опитвали да ги избият, а гласовете на умиращите вече зловещо отеквали. Тогава Фритигерн веднага разбрал измамата, извадил меча си и с голяма дързост и бързина излязъл от пира, спасявайки своите хора от надвисналата смърт и подбуждайки ви към отмъщение срещу римляните. Те намерили този благоприятен повод, решили, че за храбрите мъже е по-добре да загинат в бой, отколкото от глад, и веднага се въоръжили срещу военачалниците Лупицин и Максим. Този ден отнел глада на готите и сигурността на римляните. Готите вече започнали да властват не като пришелци и чужденци, а като граждани и господари и да държат под своя власт всички северни земи до Дунав. Когато император Валент узнал това в Антиохия, той веднага потеглил с въоръжена войска към Тракия. Там се разразила плачевна битка, при която готите победили. Самият император бил ранен и бягайки се укрил в една бедна колиба край Адрианопол. Готите, без да знаят, че императорът се крие там, подпалили сградата, както прави свирепият враг, и той бил изгорен с цялата си царска свита. Това станало сякаш по Божи съд, защото онзи, който бе отклонил търсещите истинската вяра към заблуда и бе заменил огъня на любовта с огъня на гиената,
сам загинал от огън. От тогава везеготите след тази велика победа започнали да обитават Тракия и прибрежна Дакия като своя родна земя. Следва коментар. В този пасаж виждаме ясно, че беженските групи от готи напускат бързо своите родни предели, защото не носят със себе си стада от животни или други хранителни припаси. Гладът и коварството на римляните карат готите да се дигнат на бунт. Бунтът на готите отнел живота на самия император Валент. И така, приятели, в този епизод проследихме края на остроготската държава и началото на историята на вестготските бежанци. Разбрахме, че те говорят същия език като остроготите и гепидите. В следващия епизод ще продължим с разказа за вестготите, обитаващи границата на Римската империя. Благодаря ви, приятели, че гледахте това видео. Абонирайте се за канала и оставете вашето мнение в коментарите.